out doing nothing. Oh my God, niggas can't be serious, man. Where the hood, where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at. All the niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you don't pull that. Здравейте хора, аз съм Петър 98 и днес ще направя поредното инфо. Така, вчера Нун направи клип там за PvP България, когато играхме, обаче ние не се чувахме. Това не беше много игра. Надявам се по-скоро да върнат онбана на Caterkiller, защото искам да направя клип с него. Вчера нямаше стрим. По-скоро ще си изтегля как се викаше, OBS-а, понеже с него може би разбрах, че може да се прави стрим на живо, така че може да направим. Дори аз да не го правя, може би Нун, ако той го направи, значи след това я ще направя, за да ни е по-весело. Друго, да, с OBS, както казах, вече си направих интро, обаче без моето име. Надявам се да ви хареса. Сигурно на този клип ще го сложа, интрото ми. Самичък си го направих, беше много лесно. Сега днеска не ми се играе много Майнкрафт, защото просто няма смисъл. Не ми се снима, само да ви кажа. Ето го. Няма да го качвам интрото по-отделно, направо така. И знаете, това не е лаг в Майнкрафт, който прави леко така са. Просто върта мишката по-бавно. И така се получава. Мисля, че казах, че вече имам. Мога да снимна ето тези игри, които вече имам, и сам. Това ще е този клип, хора. Надявам се инфото да ви е казало нещо за нататъка, понеже ще има стрим. Или като си изтегля самата програма, или днеска, или на евент ще бъде, или на някакъв PvP ще ви има, на Minecraft или на CS. Много не се играе на тази и Сан Андреас, обаче все пак. Добре, довиждане!